И това е втората част на нашето видео. Нека да видим на какво е способна Gadja Classic, произвеждана до 2014 година. Ще направим единично кафе. Тръбичката за изпускане на налягането, след като приключим с правенето на кафето, налягането от групата се изпуска от трипътния клапан през тази тръбичка в легена за отпадна вода. Ето и кафенцето. Прекрасна лешникова напитка с приятен кайвак. Сега ще ви покажа и възможности за производство на пара. Въпреки малкия си бойлер, аз не мисля, че има проблем с производството на пара. Мисля, че това е напълно достатъчно да разпените мляко за добавяне в кафето. И така, Gadja Classic. Една напълно способна кафе машина. Препоръчвам, ако можете да я закупите, втора употреба, разбира се, не се колебайте. Един много добър избор. Благодаря ви!